20! 10 лева и $1. Кой искаш? Това са много пари. По пътя дадаха 20 лева. Намалявай тук намаление цени. Хайде, дълът 20 лева. Дълът 20. Дълът 20 лева. 20 лева дадаха, но къде да се околни скрая, но патрони. Чува, ме можеш караме, които се окарва. 20 лева каза се, аз чух. 20 лева. Каза си мутно се къде стоя. Ял тук. Куме! Дито чал съм калърки, куме! Дишо калърки, като циквишки! Кауни! Сома ги са! 200 лева! Ало, куме! 200 лева, Ангела! Хубавки чека, ма! Дай ми хубавки чек! Първи чек и тогава 200 лева калъс! Давай! Полиция! 20 лева, Олова! А как 20 лева ма починил тук? Алгате! Първите дям чинил! Лей, байс пари го! Похвалното го! Чинил разумно! Тук има! Пуси има! Гини! Хайде, дасно! Кой искаш? 15 лева. 15 лева! Къде хубавки чек? Слага се, яденето казвам! Не се те може, а ще го направя! После ще дам пак комата на село, няма се преснява.